И здравейте хора, аз съм Съни БГ и днес ще поиграем Kit PvP. Да се побиеме малко, да става фъна. Ще изкачаме са на мелетата, ако има такива. Сега единия. Ах, то се БГ, бе! Айде и то се умира. Айде. Ела тука, бе, ела тука, бе. Ела тука, бе! Айде! Айде, умра. Пуснал съм музика. То с някакъв недърталец. Да, скачат ми двама! И то кой да ми скочи педараса с Ноуи? Дето тука да не му кажат къде е с него. Сега ще го убием. Аз се бия тука където е. Ако видим с Ноуи, скачаме на Ноуи педараса. Ще има линк в описание за него, ще има канал. Его. Само де, че има пръсни. Да, той и с хака. Ето лев на кикнах го, защото е с хака педараса. Да знаете какъв хакер е този мангал. Ела тука, бе. Сега не разбирам с нови хак ли е къв или е лев на веднага да смени хака тука. Айде тука скачаме. Ела тука, бе, какво бягаш, бе? Теснак. И то слепна. Ела тука, бе. Everybody fucking what goes on? Чойтар, мойдър, клик. Аре бе, ей! То червен трилен. Ето, удрям по един път и той бяга, това не го разбирам. Баси тъпто нещо. Вижте го другия, дето тук ма фоксва. Дето хакерчето. Вижте го. Кейс праси го. Остави ме, бе, снова и остави ме срещу това малко, бе, ей! Манго, айде бягай са. Да не дойда. Аз няма да се бия срещу танкове, защото тях трябва да ги удрям около 50 минути, плюс супите са хелтва, какво ли не се правят. Това с много ли, да? Ай, какво ми метнаха, бе? Какво ми метна, бе? Черен негър! Който някакъв не видим. Ако ма фоксва е с Ноуи. Окей, не е той. Той е там! И съм подпален. С Ноуи искат... А, не. Отказа се. Браво на Сноуито. Ладе! Ут! Дай да убием Invisible. Чакай малко, хакер! Възкъв се, не си хак. Чакай малко ти как, бе! Мухло! Чакай малко, бе! С много и хак, въпросително. Тука бронята ми чупи, бе, хакерче мазано. Колко блока ма биша? Уау, той ме уби, докато ми показваше това с блока. Ти си хак, брат. Спирай си хака, снимката, бе, идиот. Му уби, докато ми прави... Ето, видяхте ли? Снова изпирай хака, бе, лут. Аз сега да ходя присъл, защото е хакер. И няма да ли има
линк в описанието за канала му, защото ще има хакер. Окей, убихме то. Ай, ще изкочим на сноу и ако не уби, спираме клипа, защото няма смисъл тук да снимам половин час как се биеме и къде е сноуите, ей го там. Вижте го само, вижте го. Ето, виждате ли? Не знае на къде бе да би. Лагна ми тук. Ето, той би всеки пред него, бе. Ето, баси как е. Окей, хора, ай ще спираме, защото сноу и тук е нуп и не може да играе като хората. Си тегли хака. Айде, лайкнете клипа, абонирайте се радвам много. И ако искате още, пишете в коментарите още. И няма да играя срещу Сноуи. И до скоро!